Един от съветите, когато съставяте инструкции, бъдете специфични и използвайте прост език. Попитайте го накрая дали разбра задачата. Така, ChatGPT отговори: разбирам задачата, ще се представя като Адам, роден преди 100 000 години и ще опиша моите преживявания, чувства и емоции, докато пътувам из човешката история. След това го попитах: кой е най-невероятният град, който си посетил? Адам отговори: Рим. Вечният град е за мен изключително невероятен. Съчетанието на древни руини, монументални сгради и богата история го правят уникален в световен мащаб. Рим е удивителен град и беше изненадващо да разбера, че ChatGPT успява да го разпознае. Адам продължи да говори за своите преживявания в Рим и за Колизеума, където се състояли гладиаторските игри и форума, където е било сърцето на римската общност, величествената архитектура на Пантеона и Сан Петро във Ватикана. След това ми разказа още за приключенията в неговия 2000-ден живот. Бях изключително любопитна обаче да разбера как би изглеждал Адам. Затова помолих ChatGPT да ми даде насоки и създаде промпт, който да поставя в Midjourney, за да генерира изображение на Адам. Той го описа като напълно мъжествена фигура с мускулесто тяло, с бронзов тен, дълга вълниста коса, тъмно кафява коса и дълбоко кафяви очи с замислен поглед. Лицето му е красиво и силно с черти, подобни на тези на Анджелина Джоли. Облечен е с подходящи дрехи за италианския ренесанс, отразяващи любовта му към Рим по това време. И ето, това беше резултата, който създаде изкуствения интелект. Това, което направих, всъщност беше нещо много просто. Генерирах този описателен текст за Адам за около 90 секунди, но също така можех да помоля Midjourney да ми покаже изображение на Адам в Рим, който съзерцава, например, Колизеума.